Доброто с посвета у нас в 8 сутринта. Трети ден продължават протестите на жителите на Стара Загора срещу нерегламентираното шофиране с висока скорост по улиците на града. Тази сутрин протестиращите се събират пред КАТ с настояване за по-засилен контрол на контролните органи. Там сега е Десислава Петкова. Добро утро! Добро утро. Протестът на старозагорци е провокиран от инцидентът от петък вечер, когато 18-годишен шофьор с 4 месеца стаж зад вулана след дрифтиране помете три момичета. Едното все още е с опасност за живота. Хората настояват наистина за безопасни улици, да бъдат взети мерки, защото оказва се проблемът с дрифтирането в Стара Загора е голям и въпреки подаваните сигнали многократно няма предприети мерки от страна на институции. Снощи в града също стана катастрофа, при която загина мотоциклетист. Това се случи в центърът на града. Шофьорът на лекият автомобил, който е блъснал мотоциклета, избяга от место происшествието, но в последствие по-късно е задържан. Пострадала е пешеходка, която се е движила по пешеходна пътека. Това е за сега от тук, а ние оставаме да следим ситуацията. Благодаря ти, Десислава Петкова, за протеста в Стара Загора. 513 са новите случаи на коронавирус в страната през изминалото денонощие. Положителни са малко над 11% от отчетените в системата, едва 4603 теста. В болница се лекуват 5248 пациенти, като 462 души са в интензивни отделения. За последното денонощие поставените дози ваксини са само 1264. Нови по-строги мерки влизат в сила в област Габрово днес с заповед на директора на РЗИ. Там се забраняват масовите мероприятия, затварят фитнес залите, плувните басейни и спа центровете. Учениците ще учат на ротационен принцип и присъствено, и дистанционно. Отворени остават детските градини и яслите. Кината и театрите работят при 30% от капацитета на залите и при задължително носене на предпазни маски. Балотаж на частичните местни избори в общините Калояново и Стражица. Това показват резултатите от преброените бюлетини от провелия се вот в неделя. На 10 октомври в Стражица гласоподавателите ще избират между двамата независими кандидати Георги Бянов, подкрепен от ГЕРБ, и Йордан Цонев. В Калояново балотажът изправи един срещу друг Виктория Михайлова от ГЕРБ СДС и досегашният заместник кмет Пламен Николов от НФСБ. Избори за кмет имаше и в още 12 кметства в страната. Очакват се окончателните резултати. Около 12 милиона документи, 14 финансови организации и институции, както и 600 журналисти. Така изглежда в цифри най-голямото в историята изтичане на документи от офшорни зони по цял свят, наречено досиетата Пандора. А то разкрива как повече от 330 политици и високопоставени лица са укривали данъци, управлявали са огромни активи в офшорни зони и се сключвали съмнителни сделки. По информация на БНР, двама от въпросните политици са от България. 174 от компаниите са свързани с собственици от страната ни. Разкритията са дело на Международния консорциум за разследващи журналисти. Според документите, премиерът на Чехия Андрей Бабиш, например, е декларирал офшорна компания, чрез която си е купил вили във Франция на стойност 22 милиона долара. В списъка с дялове в офшорни компании или сключвани сделки чрез такива са още президентът на Украина Володимир Зеленски, колегите му от Кипър и Кения. Още от данните, 11-годишният син на президента на Азербайджан Илхам Алиев Хайдар е собственик на имоти в Лондон за около 44 милиона долара. Имаме имейли, копия на паспорт и банкови извлечения, които показват как президенти, крале, принцеси, милиардери и криминално проявени лица са укривали пари и управлявали парични потоци. И за финал, южната страна на кратера на вулкана на испанския остров Ла Палма се срути. Това предизвика засилване на лавовия поток и според местни медии увеличава заплахата за още няколко населени места. След третото посещение на испанския премиер Педро Санчес на острова стана ясно, че във вторник ще бъде гласувана спешна помощ за Ла Палма на стойност 206 милиона евро. Парите ще се използват за възстановяване на инфраструктурата, водоснабдяването, туристическия сектор. Вулканът се активизира на 19 септември. До момента лавовите потоци са разрушили повече от 900 сгради. Евакуирани са повече от 6000 души.
Останете с Денят започва Христина Христова. Следващите новини са в 9.